Като пускаме блора, задължително копчето, ключа отива на контакт. Аз не го изключвам, обикновено винаги си там. Пускаме това тук отдолу. Бензина. Ето го, защото без бензин не става. Това е смокача. Отива наляво. Щом запали, смокача връщаме обратно. На втора скорост. И сега, за да тръгне, двете ръчки отиват надолу. Пускаме ги, той спира.